Аз бях повикан в политиката, когато аз бях ваш колега, публицист, журналист, много от вашите колеги ме познават, по-възрастните. Много хора четяха или гледаха мое предаване и казаха, добре, направи политическа сила, за да можете да следваме. Това, което говориш, хубаво, правилно, харесваме го, но искаме да бъде политика. И аз ги послушах, направих го. Тоест, мога да кажа, че Атака е първата, единствената, уникалната по рода си партия, която беше призована от хората да има такова нещо. Аз не съм се събудил нещо с пещявката да направя партия или пък някой да ми е сглобил някъде. Това беше повикано наистина от хората, но за съжаление много лесно обществото се манипулира. В момента, в който аз в етиката 2005-та започна една брутална черна пропаганда, която трябваше да ме изкара много лош, много ужасен, много вреден и така нататък, т.е. да наплашат хората да гласуват за мен. И в същото време беше създадена партия ГЕРБ, може би случайно, който изследва историята, ще види дали има случайност или не. Тоест имаше един страх от това, че може да се появи нещо, което те го наричат антисистемно, несистемно. Тоест политическа формация, която да каже, бе, ние тук не сме някаква територия, искаме да видим дали може да съществуваме, дали без да ни се намесвате, да ни казвате какво да правим. Някаква самостоятелност. Българският национализъм никога не е бил шовинистичен, завоевателен, агресивен. Той е бил винаги да запази своето си. И това беше национализма, който Атака, с който Атака тръгна.